че, дай да продължавам да не бяхме стигнали. Чай, сега. Това 300 метра ще стичкам. Е, с мои патрони. Аз бях направо без записан две главни мисии. Па къде? А, видях го. Things could get a little messy. О, пак някакви файлове, бре. Извинявам се, ако трябва на време кашлям. Сперено умът разни гърлото. Пак що клекаш пак, бе? Айде, даваме газ. Бях направил две главни мисийки. Те пак се повтарят и се повтарят. Ама то е целта на някои мисийки. Сега намерха пак да им пишат две. What the fuck? Чакайте. Ето. Така. Мисля си да спрем тук. Да спрем тук, да аз пак да спрем тук. Като с файл, къде? Тук гледам, никой не го пази. А не пазят го някакви. Няма ги убивам. Е, те са прави по чуя стелт. Направо стелт си излязох и си... И си излязох. Така, сега да чуваме. Да доставим пратката. То пак на къде е това? Ага, излезе сега. Не ти бе, се ти натискаме, what the fuck. Айде да оставим шпояката пратка. Аре! Няма се апгрейдвам нищо. То пак тия апгрейд, що ги правят, те не знаят. То, като гледам тази игра, като я гледам, не знам как ще и края. Че пак ми ела тука. Да прибия. А, what the fuck, как? Айде, умирай. Аз тук се заявам с хората. Оф, и аз пак къде карам? Тъс кола джъмпа, бе! А сега не мога да изляза. А не мога. Тъс кола джъмпа, бе, what the fuck? Знаех, че тия коли мога да джъмпат. Сега тук ако намеря една хубава кола. Е, тук е на паркинг. Ще взимем една хубава кола. Пак някакъв тук ги пази. Е, приятел, ще си взема кола, да ми направиш проблем после. Тата кола пуши, бе. Типа, къде е?
Ar spre... Колко дълго време не съм тварял, значи играта да я разцъкам. Вчера он ден бях отворил, ама... О, пак трябва бил някакъв. А, ето и пак за време. Ето, в път с път пак. Е, трябва ми е идеята на мене. Значи, отивам до колата му и го чакам там. И с снайпер, и го ставя с снайпер, ако стрелям. Сега на 300 и колко метра. А, то сбяга, майче. Освен аз бавя с ключи. Право чичкам там. Аз за всеки случай да си скарам снайпера. Ама патрони. Така. И от тук някъде, то явно тук ще дойде. Не знам откъде точно, майче от тук. Като гледам минимапа. И сега ще го чакам. Тук гледам върви. Да ударя една фякта му тиква. Покажи се, покажи се. Една. Не. Айде! Майко, тогава някак мога да го правят по ремонт, майче. Сега грейт на стелта този път. Хари, тия тук лица ми трябват. Чакът са по 4, те пак 2 века май да три да ги направим. Те е следващата ми сика. Да си не биеш много дълга. Следващата ми сика на 1 км. Добре, ще сега ще му взема на тоя колата. Които играят играта, някои могат те си... те и да правят. Тогава ще това пъти по-лесно е така. Сега докато отидат там... сега тук трябва да завия. А, така. Че някъде е край кървежието, някъде ще е. Мърдай, брат ми, мърдай! Намери го, да. А, тук не съм идвал аз в отстрани. В края. Аз за първи път тук идвам. О. Ясно, какво трябва да правим. Пак трябва да убиваме. Този път на къде? Ем един снайпер, ай, този път много далеч, защото вече напоследък мисликите много надалеч ми дава. Чайте, ще взема патрони за картечницата. Само тук да ни цопна в дота. Тук ще сега ще взема хубава бричка. О, полицейската ще взема. Айде. Все пак тия много бързо спешат, бе. Така, пристигнахме. Сега... Тоест пък къде... то тук има вход. Сега мога му шим на един куршум в главата. Те пък къде... Се е скрил сигурно. Ще не мога видя. Добре, тук няма никой. Моето момче, къде ще се? Списва тук някак. А, ето го. Може ли да те убият те от сега? Чай, час. Хайде.
Не. А, те са гениали вече. What the fuck? Чакай ги, чакай да ги прибива. Пре. Човек, към се да спрем тук и ще се видим в следващата мистика и следващия епизод. В смисъл, как беше много кратко така, ама... Бале, колко кашлям. Не знам от колко дълго време, вече направих 2-3 мисийки. Надявам се играта да ви е харесала. Значи, ако ви е харесало как я играя, може да се сабскрайбнете за канала ми. С това ще ви кажа чао-чао. Ще се видим в следващия епизод.